Главният прокурор е призован на разпит в прокуратурата по проверка за търговия с влияние. В този час обвинител номер едно е пред депутатите. Мога да кажа, съм го казал. Но в случай на взрив на тротинетка, видео показва момента на самозапалване. Черен химикал, документ за самоличност, служебна бележка и половин час по-рано в залата. Последни указания за зрелостниците преди матурата утре. Българският баскетболист Александър Везенков е най-добрият играч в Евролигата. Здравейте, започват новините в 5 следобед. Аз съм Иван Георгиев. Ударно разглеждане на механизма за разследване на главния прокурор. Законопроектът беше прият на първо четене от предишното народно събрание, но не стигна до пленарната зала. В този час депутатите от правната комисия отново обсъждат текстовете. Още сега от Канна Рачева, която следи заседанието. Канна. Добър ден от парламента. На обсъждането на механизма дойде министъра на правосъдието Крум Зарков и обвинител номер 1 Иван Гешев. Гешев обаче си тръгна току-що. Той не взе отношение по механизма вътре в залата. На влизане министър Зарков каза, че законът се бави твърде отдавна и това се вижда от ситуацията в прокуратурата в последните дни. Според Иван Гешев обаче ситуацията в прокуратурата е стабилна. Всички твърдят сега неща от върховете на системата, които много хора твърдим от отдавна. Но трябва да минем отвъд диагнозата. Тя е ясна. Сега е време за лечението. Част от това лечение, и то много важна част, ако не и най-важната, започва днес в Народното събрание с заседанието на Правната комисия. Приемането на законовия ред, който ще осигури ефективен, авторитетен, независим от всякакви пристрастия механизъм. Механизъм, който няма да се поддава на заплахи, на вменявания, на внушения, на прикрити намигвания, на смс-и, на чатове. Юридически издържан механизъм. Всичко, което мога да кажа и докажа, съм го казал. От тук нататък предстоят съответните процедури в Висшия съдебен съвет. Процедурата е ясна и процедурите са ясни. Те са уредени в Конституцията и законите на страната. Така че всички вие ще видите тези процедури. Системата на прокуратурата е много стабилна и единна. Сега винаги има един-двете изключения. Във всяко стадо има и мърш. Нека напомним нещо много важно, че този механизъм е част от пакет изменения в НПК, според които обвинител номер 1 може да бъде избиран, както и прекратяван предсрочно неговият мандат, не с 17 гласа във Висшият съдебен съвет, както е сега, а само с 13. Това е за сега от тук. Канна Рачева за изслушването на главния прокурор от депутатите. Благодаря. А по-рано стана ясно, че главният прокурор е призован в понеделник на разпит по проверка за търговия с влияние. Това разкри обвинител номер 1 пред Висшия съдебен съвет. Кадровиците решиха да разгледат на извънредно заседание сигнала на Борислав Сарафов срещу началника му. Заседанието на Висшия съдебен съвет започна с заявката на главния прокурор Иван Гешев, че ще разкаже всички данни по сигналите срещу него, но и с допълнението, че това ще доведе до, цитирам, много срам за членове на Висшия съдебен съвет. И още целта, по думите на Гешев, е съдебната система да се изчисти от политическо влияние. Става странно, а в следващите дни ще става по-срамно. Излагаме се пред българските граждани, пред българското общество. Аз съм прокурор, магистрат, мъж. И българин, и имам достоинство. Намираме се в една извънредна ситуация, която не се е случвала в българската съдебна власт. От главния прокурор беше потърсен отговор за вилата в Боровец, за която има сигнал от заместника му Борислав Сарафов, че я ползва като лична. Нека да отговори дали той ползва за лични цели тази почивна база и да се престане с това говорене на този етап. Преди ситуацията, с която се развива около мен, аз съм посещавал само единствено след 3 години с малки изключения, само бази на прокуратурата. Включително не съм ходил в тези 3 години почти на ресторант. Ситуацията е изключително тревожна и по никакъв начин не помага за повишаването на авторитета на съдебната власт. Това е становището на председателите на Върховния административен и Касационен съд.
Не съм допускала, че 15 години след като сме членове, член на Европейския съюз, ние трябва да се върнем десетки години назад и да започнем отново да водим битка за независимост. Това, което се случва последните дни и седмици, по никакъв начин не помага за повишаване на авторитета на съдебната власт, точно обратното. След заседанието и правосъдният министър коментира трусовете в Темида. Аз няма да влизам в боравеното с заплахи и играта на нерви. Моята роля като министър на правосъдието, и ще се придържам към нея, е да направя така, че всичко да стане законно, но още по-важно, цялата истина да бъде разкрита, за да могат да се вземат съответните решения. Първото заседание, на което ще се обсъжда отстраняването на Гешев, ще е следващия четвъртък. В този час шефовете на НСО и Държавна агенция национална сигурност стават обяснение пред депутатите за събитията около взрива до кортежа на главния прокурор. Какво се знае вече, Гергана Венкова следи. Здравей! Здравей, Иване. Всеки момент трябва да започне изслушването на двамата спецшефове. Той идва 18 дни след взрива край кортежа на главния прокурор Иван Гешев. Началникът на Национална служба охрана, бригаден генерал Емил Тонев и председателят на Държавна агенция национална сигурност Пламен Тончев ще отговарят на въпросите на депутатите от комисията за наблюдение над службите за сигурност. Много въпроси има около събитията. Най-вероятно заседанието ще бъде и при закрити врата в секретен режим. Много въпроси, които и ние журналистите бихме искали да отправим. Имало ли течна информация, въобще какви са новите данни, имало ли е данни за това, че се подготвя такъв взрив. Дали ще получим отговор на тези въпроси, ще ви информираме в новините в 19. Гергана Венкова за изслушването на шефовете на НСО и Агенция национална сигурност. Благодаря. Коментари от президента за скандалите по върховете на Темида, държавният глава заяви, че цитирам: има политическа намеса в прокуратурата и съдебната власт. Какво още каза Румен Радев, Християня Червенкова обобщава. БТВ попита президента за скандала и войната в прокуратурата и контактите между главния прокурор и политици. Нормално ли е главния прокурор да се обажда на политици, които казват, че са негови приятели? Да, не е нормално. Виждаме това, за което говори от години. Аз говоря от 3 години, че има политическа намеса в работата на прокуратурата и изобщо на съдебната власт. Държавният глава не пожела да коментира дали се налага отстраняване на Иван Гешев, но отправи послание към магистратите във Висшия съдебен съвет. Има нещо много по-важно от личността на господин Иван Гешев. Това е Висшият съдебен съвет. Органът, който кадрува и който взема решение. Оттам зависи всичко. И аз се надявам, след всичко това, което излезе наяве, и за вмешателствата, политическите, и за податливостта на членовете на Висшият съдебен съвет на тези вмешателства, те трябва да покажат независимост и подчинение, изследване единствено на закона и на принципите, установени в съдебната власт. Съветът работи с изтекал вече мандат от 3 октомври 2022 година. Този въпрос трябваше да бъде решен отдавна от Народното събрание, но то абдикира. Дали някой в Народното събрание няма сметка от всичко това, което се случва в момента? Държавният глава не разкри какви според него са шансовете за редовно правителство. Напомни обаче, че бъдещият кабинет трябва да бъде изграден върху ясни принципи, приоритети и програма. Диалогът в последните дни между магистрати и политически партии хвърля сянка върху принципите на една бъдеща коалиция и задълбочава недоверието у гражданите. Преди да е приключила конституционната процедура с първата папка, държавният глава отказа да коментира бъдещо развитие с втория и третия мандат. За БТВ новините, Християния Червенкова. И към опитите за съставяне на редовен кабинет, ГЕРБ СДС очаква достатъчна подкрепа с първия мандат. Обявих от формацията днес как ще получат след вече 2 отказа от Продължаваме промяната, Демократична България и от БСП, репортаж на Десислава Ризова. Сценарият, в който първият мандат може да бъде реализиран, все още е на масата, обявиха днес от ГЕРБ. Освен разговори с ДПС Има такъв народ, от партията на Бойко Борисов разчитат и на друго. Необходими са 121. Те биха дошли от всички народни представители, които поставят държавата преди партията си. ДПС потвърдиха, че са отворени за диалог. Затова след заседанието номинираната за премиер Мария Габриел и Десислава Атанасова проведоха среща с ръководството на движението.
При нас има добри експерти, не че при другите няма. Във всички партии има добри експерти. Така че ние ще се отнесем много сериозно към въпроса. Има такъв народ днес също се срещнаха с Габриел, а коментарът им, че ще подкрепят кабинета и дойде от Фейсбук. Ние ще подкрепим правителството от експерти. Защото, ако сега няма редовно правителство, след 3 месеца проблемите ще бъдат в пъти по-големи. БСП не са били канени на разговори повече и са категорични, че нито един техен депутат няма да даде глас за кабинет на ГЕРБ. Няма да има гриз с форума от страна на БСП. От наша страна не. Включително всички, които имахме някакви командировки, няма да ги осъществим. Продължаваме промяната Демократична България. За сега са в изчаквателна позиция, ако и когато получат втория мандат. Единственият шанс за България да не ходи на избори е във втория мандат. Но имаме първи мандат, както виждате, ще обявяват в понеделник кабинет, така че няма какво да се очаква от нас. А според Възраждане, първият мандат е обречен. Това, което трябва да направи мандатоносителката Мария Габриел, е да върне максимално бързо мандата, за да не губи време на парламента на България. Срокът за представяне на правителство с първия мандат се стопява. Остават само 4 дни. От света италианското правителство замразява ипотеките и събирането на данъци и готви 20 милиона евро помощ за ударените от наводненията области. В Емилия Романия пороите предизвикаха стотици свлачища. 20 реки излязоха от коритата си и наводниха 23 селища, 9 души загубиха живота си, а най-малко 4 хиляди са останали без дом. 13 хиляди са евакуирани, а 50 хиляди все още са без ток. Реки излязоха от коритата си в Хърватия и Босна и Херцеговина, прекъснаха пътища и затвориха гранично-пропускателните пунктове между двете страни. Стотици домове са наводнени. Военните помагат в изграждането на диги и спасяването на хора. Опасна ситуация с електрическа тротинетка в британската столица Лондон. Ден след инцидента у нас машината е избухнала в пламъци и се е взривила, докато се зарежда в кухня на къща. Пожарната служба на острова разпространи кадри, запечатали момента на възпоменяването и предупреди гражданите да не включват машините към електрозахранването в домовете си. След самозапалването, собственикът на тротинетката заяви, че е благодарен, че е жив. Той е прекарал 8 часа в болница заради вдишването на дим. От началото на годината само в британската столица са възникнали 48 пожара на електрически велосипеди и 12 пожара на тротинетки. Отново у нас в 750 училища утре ще се проведе матурата по български език и литература, а резултатите ще бъдат обявени до 9 юни. Изпитът започва точно в 8.30 часа. Зрелостници това, че трябва да са в изпитните зали поне 30 минути по-рано. Необходим е документ за самоличност и служебна бележка, която може да бъде и на електронен носител. Пише се с черен химикал и тази година максималният брой точки на матурата ще е 100, а изпитът се смята за издържан при минимум 30. И от науката към развитието на технологиите, изкуственият интелект и мястото на хората в бъдещия свят са основна тема в програмата на тази годишната конференция DigiTalk. За 11-та година събитието на Вестник Капитал събра изявени предприемачи, инвеститори и директори на компании от България и света. Конференцията откри бившия министър Лиляна Павлова, а специален лектор бе изпълнителният директор на корпорацията Sweathead Марк Полард. BTV Media Group е медиен партньор на събитието. Всяка година, между другото, интерес към нея остава все по-голям и по-голям, просто защото тази част от живота ни, свързана с прогреса и това какво се опитваме да направим, става все по-важно. Историческо признание за Александър Везенков. Българският баскетболист беше избран за най-полезен играч в Евролигата. За първи път българин печели ценното отличие. С клубния си тим Олимпиакос Везенков печели редовния сезон на преварата и званието най-резултатен баскетболист. При получаването на приза в литовския град Каунас, българинът благодари на своите семейства за подкрепата през годините. Още за успеха на Александър Везенков в спортните новини в 19. На финала призив за благотворителност. След минути започва концерт в помощ на млада жена, която се бори с коварна болест. Сумата необходима за лечението и е близо 70 000 евро. Дена Кинеск е на 23 години и в момента се лекува в турска клиника от лимфом на Ходжкин. За да помогнат със средства, от 20 училища организират концерт с награждаване на успешните ученици, който ще се проведе в 17 часа и 30 минути в зала 2 на НДК. Специално за концерта учениците са изрисували ръчно над 100 тениски и картини, които ще се продават на място.
който има желание да подкрепи нашата кауза, както и да се докосне до атмосферата на 20-то училище, до красивите изпълнения на нашите ученици, да се чувства поканен. Лице в лице започва след минути. Какви теми и гости да очакваме в предаването днес, ще ни каже сега Цветанка Ризова. Цвети, здравей! Здравей, Иване! За трусовете и взривовете в прокуратурата ще разговарям с адвокатът Емил Георгиев. А черните списъци с българи и обидните сравнения на Северна Македония по отношение на България ще анализираме с колегата Любчо Нешков. На финала разговор за властта извън властта ще ми гостува доктор Петър Москов. Цвети, благодаря. Очакваме те с интерес. Още новини в 19. Останете с BTV.